Какво? Няма на тази страна, няма толкова. Тук е просто за религийство. Аз ти валил хряко си минал с селско, брат. Найс! Селско хряко. Скоки. Какво ти? Добре. Няма рали ви туша, брат. Като и там повече гаси, тя почва да върти на... Ама си е така, вече си е във въздуха. Добре, добре. О! Добре, добре. О, е, това е за моя. А, не, не е за моя. Той това ти го направо на страните от телефон. О! Бата се на ръка е толкова факт, бате! То как се? Вижте се, ме майка. Мой трансфер. Голям флик. Добре, добре. Ох. ППТ. ППТ, ба. ПТП, тапак. О, о! Добре, добре, добре. Пате, Георги, осъзнаш, всеки рън става по-опасно и по-опасно, Георги. Къмите е по-силен. А не знаеш, ако не се удариш, няма се научиш никога. Бата тук... Не се получават много добре спирания. Аз мога така, ама не мога. Така направата можеш и по-то да се засичаш. Да бе, ама е гаден пътя тук. Без това много я трошихме тази кола днес. Чай, че тук аз мислиш, че е друго място. Да, тук се разгажда снега, пада. Аз мисля, мак се снига. Че е трябва да отейтне на строчната. Че не дозавивах. Това съм го правил трудрали, брат. Дали трябва да ги помогнеш малко. Е така на Wayne Transfer и даваш гърсица. И тръг. Кво тук беше? Scandinavian Flick влезахме, ама не искам да съм Scandinavian Flick. О! Лекич, кореш. О, о! Добре! О, о! Почвам с тротова да съм по... По-комфортно ти е. Не, самата брейк дрифтинг. Само клекаме. Да, на страна, бъде. О! Добре, добре! Това е на спирачка тук само. Как си хузгах? Бате. Но си малко дистанция на ти. Ето, па не стигах. Бате, колко бързо стигаме додолу. Добре сме, няма какво правим. Айде, нагоре. Имаме копирайт на музика, но няма значение. Но дълги ли си? Да. Дали? Не знам. О, о! Трябва повече към ид. О, о! Добре.
Добре, добре. Тук бях престанил, но рай търсивах на там смисъл. Тук си сама реши, че ще ходим. Просто реши, че няма достатъчно сцепление. Това беше... Пате ви чук и окачвам. Аз не дам, не аслам субтитина ти. А пари си си да го съпнеш. Нали, цяло ви се бъде. Няма, тук се нали ще рича. Надясно се нали. Надясно се нали. Да, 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 за топ еди. Да. Ни шалди, ни шалди. О, его твоя зон. Аз карах на тази. О, о, о! Цели! Цели! Е, почти! Мене ме пана страх да видим това отгоре. Бата то мега дълъг това завърш. О, о! Добре! О! Добре! Добре, тук се получи. Карта с 20 км се качи. Дали, за какво, за какво са тук? Да видят Витоша през нощта в тъмно. Дали, на сняг. Има глава, брат. Ти какво се очаква, че се случи на Витоша? Първи да разпърви сняг. Да. О! Тук можеш още да камитнеш, май. Добре. Добре. Да, не, естествено. Виж, поне е загрява колата и ръчното е загрява. Да, бе, тя не пи. Няма се щупи. Ти отзад с барабани ли беш? Да. Еми, те могат да си останат. Да. Пишу. Се знаеш така, само е спокойно. Тия някакви пангелски коли, къде се шишат. Това е само уейт трансфер. Добре, добре. А това от такси, брат. Чакай. Колегата е. Бата ме си е сложил жилетка на респект. Ще се нехне, бате. Хай, IQ. О! О, на лейтрат! Добре! И на скокчето! На скокчето, дава. Няма какво да имаш нашето против, да имам на трета скорост. Това спря фара във мина, човек. Това е по-къси панталон. Копне, това е по-къси панталон. Еба, си мам. Майдо? Стъпват ми краката от частник. Трябва имаш трото контрол да се качиш нагоре. Добре, да реши. Идва колата. А не, ние се чикаме хора пак. А! О, о, о! О! О, о! Не, аз бях на спирач, защото така ги дайте. Бат, колко е по-тихо, като се разбива колата просто. На друг
Като има много лоши, качи ми се догоре, бъде, че да. Е много бързо стана, бро. Толкова по-бързо се качи. Опа, добре, тука.